Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Посветил нас в 9 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! При 100% обработени протоколи на секционните избирателни комисии политическата картина в страната е ясна. Кога обаче ще бъдат изнесени окончателните резултати и можем ли да очакваме промяна, ще разберем сега от Виолета Русанова. Здравейте, колеги! За окончателни резултати можем да говорим едва когато тук в Централната избирателна комисия дойдат всички 31 районни избирателни комисии в страната. Това се случва по график. За днес тук чакаме последните 7. Късно с нощи в Централната избирателна комисия документите си внесоха от Варна, а последната от тези 7, за които споменахме току-що, се очаква в следобедните часове. Законовият срок всички районни избирателни комисии в страната да внесат лично книжата си в ЦИК е до 48 часа след приключване на изборния ден, така че този срок ще бъде спазен. Иначе това, което можем да направим като коментар от тук е, че Централната избирателна комисия тепърва ще прави анализ на всички сгрешени протоколи, а за да имаме вече окончателни резултати, ще трябва да се въведат отново паралелно всички протоколи, оригинали на протоколи от секционните избирателни комисии, ако има грешки, те да бъдат изчистени, както и несъответствия. И едва когато това стане, ще имаме и окончателни резултати. Срокът за това е до 6 април, когато трябва да знаем и разпределението на мандатите за очертаващия се 6-партиен парламент. Анализ ще прави ЦИК и на видеонаблюдението. Знаете, видеозаснемане имахме за първи път на избори у нас. То се случи след края на изборния ден, когато наживо беше предавано броенето на бюлетините и попълването на протоколите. Но още за това как бяха проведени тези избори по нови правила от Обществения съвет предлагам да чуем сега. Доброволци, ние имахме достъп до една такава платформа от Обединение за честни избори очи. Около 800 бяха по едно време гледащите реално. За съжаление, в 50% от случаите докладваха по една форма, която ние им бяхме предоставили, докладваха, че или звука не е много добър, или прекъсва. Тоест, разчитаме на записите. Вярвам, че ще се случи. Трябва да кажа, че много добре беше изпълнено това. Въпреки тези проблеми, те идват общо взето от боравенето на място. Общият извод е, че в традиционно контролираните секции, където ние знаем от данни, че хората гласуват рязко различно между изборите през 2 месеца, активността е много ниска. Много по-ниска от за страната, около 1/3 от средната за държавата. Тоест, по-скоро контролираният вод не се случи този път. И още 2 дати. До 6 април трябва да знаем окончателните резултати и разпределението на мандатите, а до 9 април трябва да знаем и поименно състава на новия 49-ти парламент. Благодаря ти, Виолета Русанова от Централната избирателна комисия. Първи коментар на представител на Продължаваме промяната Демократична България. Манол Пейков, който пренаредих листата им в Пловдив с преференции, смята, че въпреки победите на места, общият резултат на коалицията не е задоволителен. Общия ни национален вод не е достатъчно висок. Може да разискваме дълго време какви са причините. Всички знаем, всички се досещаме какви могат да бъдат те, но разбира се, аз не го отчитам като добър резултат, защото беше важно да влезем като първа политическа сила. Един човек е загинал, най-малко 30 са ранени в Нидерландия, след като пътнически влак дерелира край Ворсхоте, село на около 15 км от Хага. В композицията са пътували около 50 души. По информация на местни медии има тежко пострадали. Инцидентът се е случил около 3:30 сутринта местно време. Причината за катастрофата все още не е ясна. Огледите на службите за сигурност и на представител на борда, който води независими разследвания на тежки инциденти в Нидерландия, вече започнаха. Първоначално беше съобщено за сблъсък между пътнически и товарен влак. Според последната информация, влаковите между Хага и Лайден не се движат заради катастрофата. Финландия ще се присъедини днес към НАТО. Знамето на страната ще бъде издигнато пред централата на Алианса и страната ще стане 31-та държава в военно-политическия съюз. Финландия и Швеция изразиха желание да се присъедят към НАТО миналата година след нахлуването на Русия в Украина.
Турция беше последната държава, която ратифицира протокола на Финландия, но все още отказва да даде зелена светлина на Швеция. Причината в Стокхолм се проведоха серия протести на привърженици на Кюрската работническа партия, която Анкара смята за терористична организация. Пак там беше изгорено и копие на Корана. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг каза, че тази седмица е историческа. Финландия се присъединява към НАТО в деня на 74-та годишна от подписването на договора за основаването на Алианса. В отговор на членството на Финландия в НАТО, Русия започва укрепване на военния си потенциал на Запад и Северозапад. Това заявиха от Руското външно министерство. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.